Има ли разлика дали ще правите кардио на пътеката в фитнеса или по-скоро ще излезете на разходка навън? Всъщност хора, няма абсолютно никаква разлика, тъй като и двете активности са сходен интензитет и няма разлика нито в изгорените калории, нито в нищо. Повечето хора имат грешна представа за това какво представлява кардио и си мислят, че кардио означава да отидеш на фитнес, да сложиш един суичер и слушалки и да ходиш един час на пътеката на колело или някой степер и да се потиш, но всъщност кардио означава работа на сърдечно-съдовата система в обороти малко по-високи от тези, в които е в покой. И да, всъщност кардио могат да се нарекат активности като цепене на дърва, качване у вас на постълбите, народни танци и като цяло всякакви активности, които ви карат да се задъхвате и да увеличавате пулса. Никога не съм разбирал хората, които смятат, че е добра идея да запалят колата от вкъщи, да отидат до фитнеса, за да могат един час да ходят на пътеката и после отново да запалят колата и пак да се приберат с нея до вкъщи. Освен ако не вали ден. Всъщност пътеката във фитнеса и всички кардио уреди, като различни степери, колела и цяло каквото и да е, са един страхотен вариант за дни, в които времето е студено, мрачно или дъждовно, защото просто по този начин може да се увеличите физическата активност без да излезете навънка в кофти време. И все пак не си мислете, че ако сложите един суичер и едни слушалки и дойдете на фитнес и се потите за един час, ще направите някаква огромна разлика в отслабването, отколкото да излезете на разходка в парк. Това обаче, което всъщност ще направи разлика и ще ви помогне при отслабването, е комбинация от силови и кардиотренировки, балансирана диета и оптимизирано възстановяване и постоянство в целия процес. Ако тези неща са на линия, то просто е въпрос на време вие да видите резултати.